Дами и господа, вие гледате нова и супер мега гига шоуто като две капки. Преди рекламите видяхме Преслава като Риана и Орлин като Мадона. Ето ги на футболите до Шакира, Прея, Джипси, Краля Геро и Джулия като свиле от шоколад. Остава. Зуек, втори концерт, а почеш се опиташ, разбираш? Втори! Рачко, втори! В това шоу не знаеш кой мъж, кой жена, браче. Погледни ги. Погледни я. И си Джулия. нервен, емоционален. Какво да направя аз? Това си е формата. Сега, дами и господа, е ред на един винаги солиден актьор, който ще влезе в образа на великият Емил Димитров. Да видим как се справи Калин Врачански. Емил Димитров. Чук! Това ми е окей. Не почва да звъни. Мисля, че това, което трябва да направя, когато го представям на сцената, е елегантността на поднасяне на самата песен. Аз мисля, че не ти е напълното, защото при него не е чак толкова висок този тон, за да може да те притеснява. Просто този вълнуващ тембър, този лиричен тембр, с това хубаво отваряне и кратки фрази. Там деца високи, така аз като се напъна колко лирично звуча. Така да като настъпена жаба. Не мога да кажа, че тази песен ми е удобна, тъй като той има по-висок тембър от моя. Повече шепящите да са по-експлозивни, по-чуващи се? Да, по-чуващи трябва да са. Емил Димитров има много ясна дикция, а това е благодарение на артикулативното пеене. Това може би малко да затрудни Калин. Много близко си. Много близко си. В тази задача виждаме Емил Димитров в младите му години. Това е един човек, който е изключително артистичен, много харизматичен, любимец на цяла България. Цялото му лице играе. А има едно специфично поведение на веждите, докато пее. Това е един човек, който е бил много за българската сцена. И смятам, че една стъпка в страни не в това, което трябва да направя, би било недобре за мен. Имам предвид, не би се приело добре. Калине, ти се образяваш с днешното статук? Опитам не. Опитам да не. Значи имате нещо общо. Ти ще правиш младия Емил Димитров. Да. Различава ли се младия Емил Димитров от образа, който познава масовата публика? Предполагам, тук в тия години е доста енергичен. Последствие става малко по-плавен. Олегнал. Да, може би и сега не си личи и при движенията. Сега, Калине, ти предлагам да обърнем внимание на превъплъщението ти след малко. Големият Емил Димитров и песента «Чук». Ваши хора ще удрям по главата. Да станат по-добри, да има малък чук. Наложите на път. Напрегнат си леко, личите напрежението. Аз казах и на Зуйка минали път. То ще бъде така всеки път. Заповядай да влиза в асансьора. Дами и господа, изпращам обаятелния и така неотразим Калин Врачански, за да го посрещне на сцената като гордостта на България. Изключителният и прекрасен Емил Димитров. Дами и господа, за мен е чест да ви представя уникалният, неповторимият Емил Димитров! Да има малък чук, един вълшебен чук, на лошите напук. Да имам този чук и всички лоши хора ще удря по главата. Да станате добри, да има малък чук, на лошите напук. Да имам извънче, вълшебно да е то, да може да звъни при всякакви лъжи и всички лоши хора звънчета да открива, да почва да звъни, щом има погледци, да имам извънче. Вълшебното звънче
Ще тръгна по света на тамошите на пук. Лошите те открия, се чука ще ги бия. И хората добри, добри ще станат по света. Уоу, да имам извънче. Да имам аз звънче, да имам и чукче. Страшен! Аплодисменти, Калин Врачански! Вижте го! Виж публиката си! Велик Емил! Любил моя песен! Гласувайте! Гласувайте! 17-704! Калин Врачански, дами и господа! Страхотна песен, Калине! Страхотно изпълнение с Зуи, като се възхищавахме отзад. Тая песен от преди 50 години. Как се почувства? Страхотна емоция се създаде. След като осъзнах после коя песен ми се падна, си скефих много. Защото е много забавна. Тя е много забавна, тя ми е любима песен, но ти как се почувства? Знаемете, че така много се притесняваше. Притеснявам се дори и сега. Ама сега мина. Искам да ти кажа, че беше страхотен. Още веднъж аплодисмент за Калин Врачански. Публиката си става на крака, страхотно е това. Да чуем какво мисли журито. Ще започна с Хилда, защото Хилда става на крака. Как няма да стана на крака? Аз не можех да повярвам, исках да взема микрофона, за да видя дали наистина пееш ти. Това е... Да, не сме на плейбек, Хилда. Аз този път се усъмних самата аз дали не сме на плейбек, защото аз трябва да те целуна. Извинявай, обаче не, без лиши за мотоше. Сяда на място. Маги, то тук сега се оформят двойки, бе, брач. И аз си харесам някой от балета и аз сега ще отия, ще целувам наред жените. Това е невероятно, което ти беше Шакира, нали? Това е невероятно. Аз имам чувство. Вие нямате ли усещането, че тук Емил Димитров че пее? И Мадона ще целуна. Мадона. Извинявай. Мадона. Приключи ли да продължим? В тази фирма са забранени взаимоотношения. Искам да ти кажа, че сърцето ми ще изкочи сърцето ми. Това е гениално, което направи. Тази дума не използвам често. Гениално. Да, разбира се, беше много хубаво. Искам само да поправя Рачко, защото каза, че представя на 50 години. Знаеш ли колко години е тази песен? От 66. Да, и аз мисля, че е по-голям от мен. 49-та година. Извинявай, Зони, ти си доста по-голям от мен. Да, помня ги тези неща. 49-та година тази песен е изпълнена от Пит Сигър, който е автор на едно събитие на Американската комунистическа партия. Това е самата истина, която ви казвам. За първи път е прозвучава там. Това беше добър урок. Но човек справи се много добре, сля се с образа. Емил по това време е на 28 години. Ти направи младия Емил, направи жизнерадостен човек, който пее с маска на лицето на усмивка. Прекрасно беше, справи се... не знам, може би доста висока оценка ще получиш от мен. Благодаря ти, Дони, Фънки! Айде, пак търси изхода. Не! Фънки, пак търси изхода. Моля те, ти си честен човек. Не преди да дадеш оценка да гледаш към продуцента. Не, защо? Защо? Да видиш той дали се усмихва да дадеш положителна оценка. Трябва да имаш собствено мнение в този живот. Фънки! Моля ви се, казвам Фънки и той... Ама не защото почват да пляскат. Моето мнение е, че не съм съгласен. Добре, кажи. Аз видях Благовестър Гиров, който пее Емил Димитров. Фънки, извинявай. Ти беше ли тук на тази сцена тази вечер? Явно ме е нямало. Къде беше? Скрих се под чашата ли? Да знам. Аз като гледах Благовестър Гиров, който пееше. Много добре знам. Когато става дума за това. Добре, вече няма да гледам към никой. Благовестър Гиров изпълни песен на Емил Димитров. С много настроение. Всичко беше чудесно. Но това е моето мнение. Справи се човека, но не можа да влезе в ония образ, който сме гледали, нали... Няма го това повдигане на веждите, нали... Фънки, аз не мога да те спася от хората. Благодарим на уважаемото журе. За Калин, като Емил Димитров, гласувайте номер 17704. Калине, поздравления! За поне това,